Видео ли правиш? Да. Как е сграбчи. Виж, какво остава отворя. Гласът ти се записва, да знаеш. Ба, още шаба. За последно шаба. Трепка. Другата още си чисти муцунката. За последно. И тя. Угасна. Угасна, да, вече не шава. И сега ще има поглъщане. Спри го, ако искаш, да като почне да е готов. Боцка си бели мишлет. Израда. Мали, как е поглъщава от такова. Не мога да фана, бе. Защо така се скри, бе? Така. Главата е вече в устата й. Пах ти как се отваря челюстта, човек. Я гледай, каква е станък. По-големите какви ставаха, я бе. Бака се навива, гледай. Красив питан, не е. Това за 3 минути се нахранил. Аз другата сами не знае какво ще се случи след малко. Има и друга там въгъла. Оп, цък. Още жизнена. Ти мризне. Тук как продължава процеса? Процесът хранене? Скоро ще влезнат ключенцата. Само ще търчи една опашка. Виж как с мускули я прикарва навътре, човек. То нали е един мускул. Знаеш пък какви големи да една серията. Верно ли? Още не мога му открия дупката на гърда. Миши яйца. Оттам де снася яйца. Къде? Най-малко е тук отгоре. Да отгоре. Вие мишенци. Здравей, Мише. Живо. Да се покъпи малко. Как ще паднеш у езерото? Преди първия път във водата я души. Не, снимай там. Оттатък, какво? Ето вече нагълтва. Оп! Гълтане, поглъщане и кръчката сам стърчат. Ева ти израда. Да може да навлезе, гледай. Опашката снима да така. Оп! Опашчица. Питон, поглъщащ бяла мишка. Мали, гледай какво остава, човек. Опа! Гледай как само влиза. Сега другата. Дали? Да. Гледай мускул. Изрути. Гледай само как гледа. Готова си. И то вече си се разлага вътре. Мали, как се врозява. Израта. Цък. Гледай, то вече е в корема. Доволен. Остана. Аз да спра да я. Толкова 4 минути.